господа, хора, добре дошли в Фън, братя. Аз съм Боби, а това е Анджу. Днес ще правим грима шейк. Ако не знаете рецептата, ето ви, трябват ви горски плодове. Това е сини малина, да. И сладолед бел. Ще ви трябва сметана и прясно мляко. Първа стъпка слагаме... Да ви трябва и такова, и такава чаша. Не е нужно това. Първа стъпка слагаме малини вътре. Чао, хора! Така. Втора стъпка слагаме сините боровинки. Да, слагаме ги. Така. Трета стъпка. Ами аз защо нещо не правя, мамо? Шеф Анджу, ти ще сложиш мляко. И знаеш какво друго? И сметана. Чули? Сметаната е малко трудно. На мен не. Така. Колко вече? Три трябва. И как знаеш, че се прави така да има шейка? Сега шеф Анджело сложи млякото. Дай мляко. Ама не цялото. Колко? Ето до тук. Колко? Докъдето е до сладоледа, давай. Добре. Давай, леко. Толкова. Добре, сега блендера. Тралича минута. Блендера. Ето това. Така. Боби, малко се блендера. Не, трябва да го сложим ето тук. Може ли и аз? Не, чакай. Как се включва това? Така. Мале, това не се започва. Мале, това не се започва да заприличва на грима шейк. Давай. Държа. Спокойно, държа. Така, това наистина започва да заприличва на грима шейк. Какво мислите? Какво мислите? Чувате ли този ужасен звук? Чувате ли го? Да, беше. Така. Мърши ми малина. Хора, това ви мирише на малина, ако искате да го направите, хора. Готово. Така. И първата го стъпка много пъти и край. Окей. Така. Добре. Сега дай това. Взимаме чашката, Да. сипваме и така. Може ли аз да сложа сметаната? Дай. Дай, мамо, дай. Благодаря. Дай на мен. Чакай. Не засипвай. Хайде заедно. Давай. Чакай. Дръж. Готово. Така, сега. Ето резултата, приятели. Ето това е грима шейк. Надявам се да ви е харесало. Чакайте да го питаме с Анджу. Анджу, шеф Анджу. Да. Трябва да опиташ това. Давай. Опитай. Чакай, бе. Много е хубав. Малко хубаво на мен. На мен ми харесва. И на мен ми харесва, бе. Чакай, бе. И аз пъзи, че да си пия. Направихме грима шейк. Абонирайте се за канала и дайте лайк.